Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Monster Хай от серията Чудовищата са живи, Торалей. Тези кукли също така имат по една функция, но първо ще ви запозная с самата кукла. Нейната кожа е оранжева, която е бледо-оранжева и с някои по-тъмни оранжеви участъци. Косата и също е оранжево-червеникава. Има някои по-светли кичури. Отстрани има тези интересни животински шарки. Тя има две котешки ушички, които имат обици на тях, които са нарисувани в сребърно Нейните очи са зелени и тя има две линии от сенки в розово и в зелено. И червило, което е червеникаво, но прилича повече на кафяво. Отстрани има две линии на своите бузи. Също има линии по краката си, които са в светло кафяво, и тя може да се движи ръцете от рамото, лакатя, китката и краката от кръста, където са и от коляното. Тя има един оранжев шал и също така една блуза в червено с линии в черно и бяло. И също има ето тази пола, която е черна с балончета, които имат шипчета, които са в червено. Има и този колан, който е златист и има на Monster High, което е черепчето с пандалка. На другата ръка има също тези линиики в кафяво. И има също така нарисувана ръкавица в червено. Ето как изглеждат и нейните обувки. Те са червени с ток, и имат шипчето от страни. Също така тя има опашка на котка и с този бутон се активира функцията. Също така говорителят е в нейната глава, а батериите се слагат в краката, което значи, че краката и не се крачат. И главата може само много малко да се мести на страни. И когато натисна този бутон на гърба и то, той слиза надолу и ръката опашката се вдигат, а нейните очи светят и тя казва Мяо. Ето как светят нейните очи. Те светят в зелено. И това от Торалей. Надявам се това ревю да ви е харесало. И за още ревюта може да посетите канала ми.